Война на Украине, которая разразилась вследствие переворота в начале 2014 года, вызвала реакцию в болгарском обществе. В течение более чем 1 года в Софии и в других городах проводились акции протеста за мир и против боевых действий Киева в Донбассе. Разкажете ни защо решихте да представите тази изложба в центъра на София? В началото на декември се върнах от Донбас, където бях за 3-ти път. Местни жители ми предоставиха хвостови части от оръжие българско производство. Мислях да ги донеса, но ме убедиха да не го правя, защото няма как да мине по летището, но все пак ги снимах. И реших да ги покажа тук. Както знаете, между двете страни в конфликта има мирно споразумение. И това, че се продават български оръжия, на което делят страните, е изключително неморално. Несмотря на то, что некоторые протесты были очень многочисленными, официальные СМИ не освещали их. Вместо этого, средства массовой информации поддерживали исключительно сторонников политики Майдана. Именно в этих условиях весной 2016 года возникла идея создания фильма, с полным осознанием того, что самым ценным будет передать голос простых людей из Донбасса, с их помощью рассказать о происходящем. Премьера фильма была назначена на 31 октября 2017 года, команда арендовала частный кинотеатр в Софии. За 2 дня до премьеры администрация кинотеатра заявила, что отказывается показывать фильм. В кинотеатре объяснили, что посольство Украины в Болгарии обратилось в Министерство культуры с просьбой отменить показы. В вечер премьеры возмущенные зрители пришли в кинотеатр, и благодаря давлению людей фильм был показан. Так цензура потерпела провал. Днес имам удоволствието за първи път в нашата телевизия да гостува режисьорът на един от най-популярните документални филми за събитията в Донбас, посветен на геноцида, над който е подложено руското население в тези територии, непосредствено след избухването на Киевския Майдан. Филмът се казва «Донбаска пролет» с режисьор Екатерина Митаринова. Здравейте, госпожо Митаринова. Благодаря ви, че се отзвахте на поканата ни. Здравейте, аз благодаря за тази покана и възможността да се изрази някаква различна гледна точка от това, което гледам от една седмица. Каква беше мотивацията ви да създадете, да снимате този филм? Впрочем, коя година е сниман филма? Предполагам след Минските споразумения. Филмът е сниман 2016 година. Основната мотивация за мен лично беше, защото Украйна е една страна изключително близка до нас, не само географски, културно, исторически, по всякакви други начини, че ние по никакъв начин не сме имунизирани от подобни процеси. От сблъсъци на население на идеологическа основа, на верска основа, на етническа основа. И за мен най-ценното послание, което аз се опитах да вложа в този филм, е, че трябва да се направи всичко възможно да се предотврати това нещо. Не трябва да се стига до сблъсъци, няма добра война. Просто трябва по всякакъв начин войната да се отрича. Тоест този филм трябваше да е предупреждение тези събития повече да не се повтарят. Трябваше, да. Сега, във филма ви обикаляте териториите на Донбас след мирните споразумения, когато се предполага, че военните действия са преустановени. Вместо това, вие заварвате една съвсем различна картина. Така е. Това, което се представяше по, да го кажем най-общо, както го наричат и местните жители, там западните медии, в което число влиза и България, беше, че конфликт няма. Ако се стреля някой, включително такива доклади имаше от Европейската служба за безопасност, която беше на място, те се стрелят помежду си, нали, сами стрелят детските си градини. На място аз лично съм чувала обстрели почти всеки ден. Имаше за седмица по стотици обстрели. Обикновено не ставаше въпрос за военни постове, ставаше въпрос за жилищни квартали. Имаше болници, които бяха неколкократно бомбардирани, училища, детски градини, като цяло въобще цивилни обекти.
Става въпрос за атака от страна на украинската войска или на някакви паравоенни формирования? Сега, това със сигурност не може съвсем да се каже, но основното предположение, аз лично съм виждала на някои от постовете в така наречената сива зона, знамена на Азов, на Айдар, че като цяло тези най-зверски атаки са извършвани по-скоро от националистическите батальони, а не от редовна украинска армия. И друго нещо, което трябва да се каже за Минските споразумения, защото наистина сега всички са изключително изненадани, че има война. Тази война не могат да си обяснят откъде е започнала, че те никога не са се спазвали. Те нямат един ден на спазване. Буквално обстрелите бяха ежедневие. Има град като Горловка, например, който е изцяло унищожен, включително сега се продължава. Включително преди 24 февруари, включително и към днешна дата има обстрели и жертви. Вярно ли е, че след референдума за независимост на Донбас, проведен през май 2014 година, украинската армия заедно с така наречените пронацистки формирования потушават този референдум с така военни средства, преследват част от населението, мирно население, което гласува в този референдум. Мисля, че Путин в една от речите си наскоро спомена за масови гробове. Тези гробове са точно на хора, участвали в референдума. Вярно е, че имаше преследвания, вярно е, че имаше и изчезнали хора. Те се водят изчезнали. Какво се е случило реално? Тепърва ще се доказва. Стига някой да иска да провери. Но имаше невероятен терор над областите, които гласуваха и градовете и селата, които гласуваха на този референдум. Това беше преобладаващата част от населението и останаха в украинска територия. Бяха ли изпратени международни наблюдатели? Няма такава информация. Няма информация, че са изпратени? Няма никаква информация по този въпрос. Има сведения на близки на хората в Славянск, например. Разкажете ни какво представляват групировките Айдар, Азов, Торнадо. Торнадо е нещо като полицейска рота за специални цели. На кои територии действат те? Как действат? Защото в момента, ако някой дръзне да говори за фашизъм в Украйна, целият мейнстрим се изсипва срещу него. Какъв фашизъм? Това са термини от Втората световна, от преди 100 години. Няма такова нещо като фашизъм. Какви са тези групировки Айдар, Азов, Торнадо? Защо ги определят като фашисти? Става въпрос за групировки. Първо, исторически погледнато, те възприемат историята на украинските организации от Втората световна война, застанали на страната на Хитлер. Те се възприемат за техни наследници. Това е чисто исторически и с символиката, и с всичко. Въобще нямат никакви притеснения да го показват това нещо. Тоест, те до ден днешен смятат, че нацистите са били правата страна във Втората световна война. Абсолютно, и въобще не се притесняват това да го показват. И ако някой не го е видял, значи много силно е стискал очи. Това беше... Никога не са се притеснявали да качват видеоклипове с това нещо, послания, да бъдат интервюирани. Просто сега тепърва, може би, вече ще се чудят как да замажат положението, но до 2022 година никой не се е притеснял да ги казват тези неща от тях. Цират да погледнем изказванията им. Изказванията им бяха във връзка пълно изчистване на рускоязичното население. Всички москали на бесилото. Къде ги правят тези изказвания? По украинските медии беше пълно с такива представения. Свободно в интернет също се качваха клипчета. Толерирани от украинската власт, от официалното правителство. Да.